Първата топалка. Това е над 50. Над 50. Право не ми дава да я покажа. Огромна е, човек. Ебати рибата, ебати чудото. Ще къса ли? Ето я. 50-ица. Нямам кеп. Имам, но е детски. Това е, може и 60-ица да е. Това е 2 кила. 2 кила риба. Първия кефал на плувка и сигурно най-големия за цялата година ще бъде това. Ето. Хората риба, човек. Няма такава риба. Няма такава риба. Вижте за какво чудовище става на въпрос. Вижте какво чудо. Даже е крив. Толкова е голям, че направо се е изкривил. Това ти е рибата. Гледайте. Само да я измериме. Петдесет и петка. 55-ичка. Даже 50-ица. Браво. Да я релизнем. Това е много стара риба. Айде. Отплува. Оп. Айде.